7:27. Какво не правиш? Сега отиваме да караме ски. Ето го новото спортчи. Това го каза, че е приличал на Хамър. Вътре таблото. Хубаво е. Сега изпреварва един. Мале, той голям е. Аз ви карам, кажи. Да. Това, че днес да караме, поне за почивка. Ей, навънка сняг. Отиваме и на Маунт Сен Луис да караме ски. Новото камионче. Тук едно BMW бяга. Мати Иво, приготвя се. Сент Луис Блу Маунт. Да покажеш тук. Не го проверявате дали е закопчан. Нещо е много файн. Айде, кърва, спех. Това ще пада за първи път днес. Ето е втората част на Black Diamond. Откъде ще минеш оттам? Тук? Еми... Мой е оттам, де? Хайде, давай. Ето го тръгва ти го. Ето го шампиона. Ето го шампиона, как спира пред нас. Махни да те видим маската сега. Ай да видим. Петър пак паднал в ето го. Ето го тръгва от къщичката. Ето го бати Иво. Ихи, голяма скорост напред, бе. Максът тук е дебил. Ето го бати Иво. И как закова само. Infinity Roofing. Number 1. Ето Blue Mount. Ето долу. Сега ще го следим като слиза надолу. Ето горе ще издържи. Тигалка по-загоре. Тук се кара. Ляво. Дясно леки. Окей, вдигаме стерилото. Къде бачи сето пред мене. Къде бачи сето пред мене. Сето пред мене. Продължава на П, с двата читащеки и отива в пушкома. Ето го бати Иво. Пуши цигарка тук. Ето ги пистите къде са пускаме. Откъса, ако да отидем, да пуснем по кибара. Я покажи как разкриваш. Покажи как разкриваш ските. А, така. Айде, прибираме се от ски.
Къде са тук? Паркинга, другия къде? Къщичките. Автомобилите. Те са го изчистили. Айде, тук да идем за последно планинката. Малето много сняг, много нещо. Тук. Тук още една къщичка има. Тия полоски ще при мен мокро, къде ще да бъде въздуха рано. Ето целите мокри. Тук се разруши малко. Я се разруши да те видя. Да, малко. Така? Малко се разруши, че се стескал на окотата.